А сега, една болка. Отляво. Не отляво. Болка позната на всички ни. Боли ме кръстът. Днес говорим за гръбначните проблеми, които често подценяваме. Дискова херния, ишиаз, дископатия. Какво ги причинява и кога е време да се обърнем към специалист, вместо към интернет упражнения? Наш гост е професор доктор Йорн Андре Хорачек, световно признат неврохирург от Берлин, с над 30 години опит в гръбначната хирургия и терапия. Преподавател в медицинския факултет Шарите и лекар, който вярва, че най-доброто лечение е това, което връща човека към живота. Без болка и без страх. С превода ще ни помага Ралица Кендимерова. Професоре, добре дошъл! Епидемия ли са болките в кръста? Като че ли все по-често хора, все по-млади хора се оплакват от подобни болки? Да, действително може да го наречем, че е епидемия. Но основната причина за това е нашия начин на живот. Обездвижването. Lack of movement, physical activity. Точно така, да. Нямаме физическа активност, хората седат непрекъснато пред телевизията, пред компютрите, не се движат, не спортуват. Преди години, когато хората са работили по-усилено физическа работа, тогава са имали по-силни мускули гръбначни, а сега седат пред екраните. И мускулите отслабват. Да, кога обаче една болка в кръста, вече може да говорим за сериозна диагноза? Болката в гърба е много често срещан симптом. Всички от нас някой в даден период от живота си изпитват такава болка. Някой път от само себе си преминава благодарение на болкоуспокояващи или с помощта на упражнения. Но ако болката продължи и не преминава за известно време, то тогава трябва непременно да потърсим медицински специалист, особено когато изпитваме слабост в крайниците, за да можем да бъдем диагностицирани, за да разберем каква е първопричината за тази болка. Болката най-вече с три различни диагнози: дископатия, дискова херния и ишиаз. Не съм убеден, че всички правят разлика и разбират напълно разликата между тях. Да, действително, по някой път е много трудно, защото хората ги объркват. Например, дископатията. Така, нека първо да започнем по-основно. Какво е диска? Това е един буфер между прешлениите. Вашия гръбнак има различни прешлени. Това са едни буфери. Нека да си ги представим по-така лесно, все едно са понички пълни с някакъв пълнеж. И те създават един буфер между прешлените, така че движенията се омекотяват. И по някой път тези омекотители, амортисьори, те остаряват и те се сплескват и вече не работят правилно. Тогава възниква дископатията. Диска потъмнява, когато го гледаме с образната диагностика. И обикновено тогава се получава и тази болка в гърба. Ако това състояние продължи и този диск продължи да се амортизира, то тогава той може да се счупи. Тогава се получава дисковата херния. Всъщност този пълнеж от тази поничка изтича. И този амортисьор, този буфер и тази възглавничка вече остава празна и този пълнеж притиска нерва и тогава вече се получава тази болка. Всъщност не автоматично получаваме болка от дисковата херния. Например, ако сега сканираме всички ние, които присъстваме тук, ще намерим такива малки деформации на дисковете, но не всички ще изпитваме болка. Така че дисковата херния не винаги предизвиква болка. Но ако вече имаме притискане на нерва, тогава вече се получава ишиаза.
Ишиаса всъщност е симптом. Това не е диагноза. Това е симптом, означава, че болката вече преминава към крайниците, към крака, към ръката и вече имаме повреден диск. Трябва ли тогава, когато не изпитваме болка, все пак да търсим и да проверяваме, за да лекуваме? To check prophylactics our spinal cord. Не е необходимо. Защото във всеки организъм се получава амортизация. Това е абсолютно нормално да настъпат някакви промени в живота. Сега, когато за специалист, за диагностика, е необходимо да се направи само когато изпитвате постоянна болка, която не преминава от обезболяващи, не преминава примерно след почивка. Тогава вече трябва да отидете на специалиста, на неврохирург, тогава да се направят изследванията, да видим какви са причините за тази болка, да видим колко тежка е тази болка и след това се прави тази образна диагностика. Пациентите често се страхуват от посещенията при специалист, защото знаят, че най-честият изход е операция. Да поговорим за съвременните методи за лечение. Да, разбира се. Разбира се, че хората се страхуват. Аз също не обичам да хода на доктор. Всеки се надява, че болката в кръста ще мине от само себе си. Трябва да се раздвижа, казват хората. Трябва да отида на един масаж. Всъщност много често и така се случва, да, отминава. Всъщност трябва да знаем, че между 80 до 90% тези дискове всъщност се самолекуват, без никаква интервенция. Примерно изпитваме някаква болка след няколко седмици или след няколко месеци, болката просто преминава. Така че при 9 от общо 10 пациента това се случва. Но един-двама пациенти при тях е необходимо да се консултират с специалисти и може би ще се наложи и хирургическа намеса, но не е задължително. Когато усетим болка в гърба, прибягваме до масажист. Човек, който да чрез натиск да излекува и до... Това препоръчително ли е? Да, по някой път е добре, физиотерапия, но по-добре е упражнения, физически упражнения. Защото винаги казвам, че когато имаме здрави мускули на гърба, тогава имаме и здрав гръбнак. И нямаме такива дискова херния. Много рядко, даже почти никога, тежкоатлетите, дигането на тежести, които спортистите практикуват този спорт, те много рядко боледуват от дискова херния. Здравите мускули на гърба помагат дисковете да са в добро състояние. Но ако правим резки движения, ако бързим, се навеждаме много рязко, например, напред и настрани, обикновено това води до изкривяване и до тази болка. А как протичат процедурите при минимално инвазивната неврохирургия? Има различни начини за третиране. Не винаги е необходимо да се прибягваме към хирургията. Първо стартираме с инжекции. Имаме пациентите, които са подложени на физиотерапия, на инжекционна терапия. Има различни видове инжекции, в зависимост от проблемите и причините за болката в гърба. Ако имаме някакви дегенеративни проблеми, то тогава би могло да се третират с инжекции, които са насочени с рентгенови, с рентген. Също така можем да приложим и лечение с радиочестотно лечение, също така и криотерапия с студено и с топло. Краищата на нервите могат да бъдат третирани по този начин с тази криотерапия за болките в гърба. Но при ишиаз използваме една
много тънка игла, която се поставя съвсем близо до сърцевината на нерва. И там се инжектира лечебното вещество, което отнема от болката. И това помага на диска да се самоизлекува. И след 2 или 3 инжекции, всъщност вече трябва да направим повторен преглед, за да видим дали е необходимо да се направи операция или не. Преди 30 години, когато стартирах, тогава всъщност операциите, които се правиха, бяха много травматични. В какви случаи операцията е неизбежна? Неизбежна е хирургическата намеса, когато имаме неврологичен дефицит. Например, когато вече изпитваме слабост в крака или в ръката. Тогава вече се налага оперативно лечение. Или когато, примерно, болката не се повлиява от нищо, или когато имаме инконтинентност, изпускане, тогава вече това е един червен флаг. И тогава вече трябва да се приложи хирургическо. Но сега вече съвременните методи на хирургия са неинвазивни, с микроскопска хирургия, с много малък разрез. В 1 или 2 сантиметра е разреза. Винаги използваме микроскоп. Вече не се правят големи такива отворени операции. По този начин, с микроскопската хирургия, това намалява травмата за пациента, намалява престоя, болничния престой. Преди години се е налагало по 1 седмица да стоят в болница, а сега не повече от 2 дни. Така че за по-конкретни случаи също можем да приложим и ендоскопска хирургия, където само чрез един много малък отвор се прилага една тръба и с един ендоскоп се извършва тази операция, както за мозъчни операции, така и за гръбначни операции. Така че ако се извършват такива операции, пациента същия ден се прибира вкъщи. Ако болката се върне, ако рецидивира, възможно ли е това да се случи отново? Да, разбира се. По някой път се налага, но много често не се налага. Разбира се, това зависи защо имаме връщане на болката. Когато правим операция на дискова херния, никога не отнемаме целия диск. Всъщност се отнема само малка част, не повече от 30% от диска. Ако този диск вече продължава да се деградира, то тогава може би и болката пак се връща. Може и да се случи, че след известно време, ако след операцията не си почивате достатъчно и от движението, остатъка от този диск се размести, то създава същите проблеми и същата болка. И тогава се налага повторна операция. Но това е само от 5 до 8% от пациентите. Много малък процент. Не знам как е в Берлин, но в София, професоре, въпреки развитието на съвременната медицина, хората продължават да търсят и слушат бабините съвети. Това е проблем не само в София, това е проблем навсякъде по света. Има ли грешки, които правят хората, които се самолекуват и които не трябва да допускат в никакъв случай? Да, разбира се. До известна степен в някои случаи е добре да се лекуваме самички. Не винаги трябва да тичаме при доктора. Какво трябва да слагаме на болен кръст? Топло или студено? Should it be cold or warm? When we experience back pain, what should we put on the back? Ами зависи какво ви помага. Обикновено топли компреси се правят. Обикновено топло се прилага. Топло. Защото топлината всъщност отпуска мускулатурата. Защото когато изпитваме такава болка в гърба, това имаме някакъв спазъм на мускулатурата. Хапче или масаж? So should we take a pill or should we go to have a massage?
И двете. Но колкото си може по-малко хапчета. Не само масажа, физиотерапията и упражненията. Опитайте се да се упражнявате. Това е много по-добре, отколкото масажа. Да, масажите не са лошо нещо, но упражненията са по-добри и разбира се, и от време на време и хапче, обезболяващо. Когато се самолекуваме, да се върнем на вашия въпрос, проблема е, че някой път поемаме твърде много или твърде малко. Или грешните лекарства, или грешната комбинация от лекарствата, защото някои лекарства, просто ако ги пием заедно, те се анулират. Така че е добре да се консултираме с доктор. Докторите знаят най-добре и ни дават най-добрите съвети. Много благодарим за това, че бяхте наш гост. И трябва да вярвате на докторите, се разбира се. Трябва да разговаряте с него и да обясните. Не се страхувайте от докторите, ние сме обикновени хора. Благодаря ви. Оказва се, че нищо не може да направим, ако самите доктори не идват при нас. Няма как да им помогнем. Благодаря ви.